Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате и промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в OZON.BG. А сега да видим какво ще открием днес. Започваме с малка. На BTV и мечтаната професия за едно невинно момиченце. Каква ще станеш, като пораснеш голяма? Полицайка. Ей, министър Цветанов, има хора на всякъде. Що искаш да станеш полицайка? Да убия некои. Че ти, моето момиченце, може да си убиеш некои и без да си полицайка. Що искаш да станеш полицайка? Да убия некой. Да убиеш некой? И кой ще убиеш? Батечо, не дей да подходиш детето с повече въпроси, че малката Ванеса може да започне от теб. Когато се карате за дистанционното... Алеле! Извика полиция, бе! Какво правите? Това Жоро Игнатов ли е? Не ме нападайте! Не ме нападайте! Взел ме микрофона! Не съм извикал! Сега ви вика полиция! Леле, майко, горкият човек. Съчувствам му на какви попада. Това е разликата между педиатър и педофил. Петък. Педофила наистина обича децата. Българин, когато купува кола. Разбира се. Чпосано ли? Смъкни малко от цената, защото за тия пари изобщо няма се разкарва. По телефон нищо не каза за парите. Дай да видим, ще правим ли коментар? Най-важното пазар лъка. Човек с постоянна и твърда позиция. Ще се кандидатирам за президент. Вече 10 години ми го задават въпрос, кога ще се кандидатирам. И приключвам с тази тема. На следващите президентски избори, не на тези, на следващите ще се кандидатирам. Да, видяхме и накрая не си във властта. Айде! Квото съм могъл съм дал в изпълнителната власт. Ще се кандидатирам просто заради играта. За да участвам. Ага. Но на следващите. Ей така. Никога не съм казвал, че ще се кандидатирам за президент. Точно обратно. Винаги съм казвал, че няма да се кандидатирам. Чета разни такива едни приказки, че аз съм щял... Абе, някой да му покаже тия кадри. Дали ме приближава, дали ме отдалечават. Няма. Изкарваме си мандата и си занимавам с партията. А, така. А повече да го кажем. Абе, сега си мъсема, ще ти изкарам ушите, бе! Але, ще му изкара ушите! Не бъдете агресивен! Никой нищо! Брелепите! Айде, махнете се от тук, бе! Колата ни е била ви изпълнена на сина на някаква жена на името, за това дойдохме тук. Колата е на съпругата ми и стига си ми държал. Полицията! Сметка, бе! Оле-ле! Оле-ле! Излезте от тук! Има стъпала! Това как се преби? А то още уши иска да изкарва. Септември затварят. Коронавируса ще се разпространи значително в цяла Европа през лятото. Затова алармират от Европейския център за превенция и контрол на заболяванията. А така. И как ще се разпространи, като според данните, които съм гледал в интернет, едни 70% от цяла Европа, като изключим България, са вакцинирани. Като сметнем, че от тия 70% останалите 30 вече са го изкарали и се смята, че имат антитела. И то кой остава да се разболе и как остава да се разпространи това чудо? И другото, което е, не съм следял, нали, човек по човек в онзи световния сайт за коронавируса. Обаче според последната статистика, която гледах там, има 440 000 случая, които са общо за цяла България. От които 20 000 са активни. Така, като добавим, че в България 20% според статистики са вакцинирани, станаха 2 милиона жители, които са уж защитени. А, и нещо друго, което ми направи впечатление. Последните дни следя по новините колко заболели казват, че има, защото нали уж хората в момента се увеличавали и днес били уж 1400. Ама в тези сайтове, в които преди пишеха, нали съответно регистрираха заболелите, в момента не ги регистрират. Защо? В смисъл на българите им омръзна да въвеждат статистики или просто лъжат? Не знам. Не казвам, че не съществува това чудо, обаче вече ми идва малко пресилено. А, и другото нещо. Тъй като не по мое желание, но се наложи да ходя на море на българското Черноморие. И ако вие също сте ходили
И ако ми кажете, че има някакви предпазни мерки от короната, е да пукна на място. Буквално беше ей така, гъз до гъз, без маски, без абсолютно нищо. И нямаше заболели уш. Сега свърши сезона и започнаха да затварят. Все пак нека чуем какво ще кажат. Според институцията, до началото на август 70% от случаите в Европа ще са свързани с Делта варианта, а до септември процентът може да нарасне до 90%. От данните на центъра става ясно, че голяма част от новозаразените през топлите месеци вероятно ще са млади хора, които не са приоритетни за вакциниране. Ито е... Делта и... Аз не съм се вакцинирал, нито съм се пазил вече 2 години и не съм имал никакъв проблем. Може да напишете долу в коментарите вие какво мислите по въпроса. Нека понеделник бъде картички, би лайк. Започнете седмицата с много позитивизъм и нещо сладко за разкош. Това по-скоро ми звучи като хороскоп. Оле-ле. Прекрасен вторник. Започнете утрото с ароматно кафе и дозина усмивки. Ау. Слънчева сряда, приятели. С пожелания за свежа утрин, топло какао, шепа усмивки и един чуден ден. Mm-hmm. И никога не е чуден. Радост, берекет и приятни мигове. Шантав петък. Бъдете енергизирани, вдъхновени, но и хармонични. Да, петък време за размазване. Събота е ден за почивка. Отпуснете се и не забравяйте. Работата у дома не е заек, за да избяга. Гениално! Божи ден! Спокойствие, милувка и едни приказни почивни дни. Да, то според тия фейсбук картички всеки ден е време за почивка. Съседите от горния етаж. Бързо, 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 беги, батко! Никакво възпитание. Кудой. Извънредно, общо събрах. Да, кой ще ходи? Мамо, дейба, този асансьор, никаква поддръжка на този ход, значи. Айде, заседна, защо ли няма поддръжка? Ясно съм. Тъпа асансьор, как искам си легна. Цял ден съм копал картофи, брат. Цял ден, едни същи дрехи носа по себе си, да ги цапам. Изобщо не ги цапа. Това е мерзмата, нали си скимаш моите момче. Никакви дезодоранти. Нямаш представя какви буклуци слага в тези дезодоранти. Кога се прави? Проработи, е? Айде, стигнаха 3 часа по-късно. Легна. Скоро ще се засекат. Опе, влезе, брат, само трябва хвърля бакук. Влезе. Добре го изхвърли пред входната врата. Тук сме тъй, брат, дай си пристяни. Поръстъпче малко. Ця, ако пушиш цигари, трева, крек, каквото и да е. Ей там, на този прозорец е спалнята на комшите. Там ще пушиш. Тях да натопиш. А носиш ли? Чай на сход, те говорят горе. Прозорец ли? И ще нас карачка спрет на бързо. Айде, да им направим гадно. Пет лема между друго. Там играе малко. Вземи. Алей! Много добри деца. Замираха децата. Е там мой тренер в футбол. Е там от другая страна да пише спалня. Позитична. Е там ред. Бери, то стана време за танците. Почнах тренирам ирландски танци. Много добре за здравето, кардиото всичко поддържа. Това защо ли няма да свърши добре? Справи се чудесно. Гледам съм свършил с танците до някъде 2 часа. Да не пречи, ще викат много куки тука. Много жега стара. Чай я посъкнем отиха. Какъв е толкова има тиква? От 5 години някъде се казвам господина, ама съм намерил гъде как. Къв пускам малко музика. И не се чува. Не се чува въобще. От една страна и там я дигнах, да има какво тупче събота сутрин. Бяха свършен. Чай, че извини жена. Това е като бор машина, бе. По-силно, ма чай. Ало, каже! Почина тази тишина, че стана 2 часа и гадаш как съм сей. Брабе, стана време да нахраним кучетата из квартала. Ще ни трябва един ляп и една специална съставка. Какво? Това е ли контакт? Горе, кефти, долу, север, юг, хай надолу. О, не! Падам. Какво правиш? Не знам. Ти знаеш ли, че като пикаеш, ако пускаш водата в кенефа, хъбиш по 200 литра вода на седмица. За твое щастие ще покажа моето супер екологично решение. Да. Аз за какво почнем с чисташки? Ми так, много добро момче. Добър ден, господин Танев. Ако не беше със себе, брат, щях му поздравя като нормален човек. Нали? Кажи ме, какво искаш пак? Тъмън се прибрах. Кого се избил? Кого си направя? Званчо. Сина, аз колко път съм ти казал на тебе. Браво на сина му. Всички. Които са по-големи от тебе. Ванчо! Малко запуших 7. Малкия Ванчо замина. Знака с момент. Няма да е джешма.
Але, тука знака е малък. Ето на, ще го сложа. нямах преди, че ще го сложа, че... И слагам трева отпреди. Ооооооо! Не си помисляла някой нещо. И ти не си порасна. Така на колко е, звучи ми като на 15. Да научим азбуката М. Пак ли? Няма ли научихме? М като М. Мушка си гъбата вътре в***, да ходи да се ау! Това беше жестоко. Когато карам без нишка и зад мен се появи патрулка. Чудесно! Невероятно! Баба себе! Баба себе! Баба себе! Белобрашно да направи кур! А! Да направи куреби, да ги носи в гъс, да ги носи в гъсни гори, на Страхил войводи! Браво! Браво! Той си бръкна в пут! Той си бръкна в путурите, да извади пиш! Та извади пиштовите, та ги ръкна в гъст! Та ги ръкна в гъсти храсти, да ги укрие! Това е много по-със от това на знака. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.